седмица на Великия пост се приближаваме към неделя кръстопоклонна, неделята, в която ще се поклоним за честния кръст на нашия Господ Исус Христос. Като се покланяме на честния кръст на Господа, освен на Неговите страдания и на Неговата кръстна саможертва, се покланяме и на тези, които бяха подложени на кръста, особено Неговата пречиста майка, която сега възприемаме с акафиста и много пъти повтаряме: радвай се, невесто не невеста, но не в такава радост. Тогава тя е била в подложието на кръста, виждайки страданията на своя син и Господ, който виси и умира там като човек на кръста, и огромната несправедливост и неправда, която ние човеците сме му причинили, и съответно болката, която тя изпитала и преживявала, е съответства на тази величина на страданието на Господ Исус Христос, което е заради всички човеци. Преди да достигне до разпятието и кръстната жертва, Господ Исус Христос бе посрещнат с тържество, с радостни викове. В Иерусалим виждаме прекрасно тази сцена на този хубав надпис на северната стена на храма, който винаги трябва да ни напомня за този момент на целия път на Господ Исус Христос и от проявеното от човеците отношение към Него. Мнозина са постивали палмови листа, дрехите си и по всякакъв друг начин с радостни и ликуващи възгласи са ознаменували посрещането му като победител, като цар, като техен владетел. Имало обаче една група недоброжелатели, които е трябвало да отворят на народа за него идване и първи да го разпознаят. Те обаче са се старали всячески да заглушат виковете на онези, които го посрещали и ликували в своята радост. Сред ликуващите имаме такива, които не можете да говорят, защото били много мънички. Бебенците и младенците, които още не били в своята осъзнатост, за да могат да произнасят ясни думи, те възклицавали и също като другите: Осанна, благословение е ще в името Господна, Осанна на Давидовия син. А онези пък недоброжелателите, книжниците и фарисеите казвали на Христос: кажи им да замълчат. Но Господ не им казвал да замълчат, защото точно Той пък ги направил способни със своята божествена власт да говорят по този начин. И така виждаме в тези моменти в хода на нашия Господ в Иерусалим и Неговото кръстно разпятие едни от най-силните свидетелства на нашата вяра. Свидетелствата за вярата и за живото присъствие на Бог в живота на всеки един от нас човеците, на цялото човечество, и това, че Неговото присъствие въобще дава възможност за живот на цялото Божие творение,
и за неговото въобще съществуване, това, разбира се, не може да възприемем без вярата в истинския Бог. И въпреки всичко Бог непрестанно дава множество свидетелства за това, че Той е с нас, промисля за нас спасяване. Кръстът е свидетелството за Неговата безкрайна любов към човека, заради която реши да предаде себе си в жертва, сам да пожертва себе си, живота си като човек, за да изкупи с пролятата своя кръв греховете на всички човеци. И да умиротвори с тази жертва човека с Бога. Тъй кръстът, на когото предстои да се поклоним в неделя, за да се подкрепим в нашия път на Великия пост, е това голямо живо свидетелство за Божията любов, проявена към нас човеците, и чрез кръста ние се укрепяваме и спасяваме. Другата проява на Неговата любов също виждаме още в времето, в което Той виси на кръста, когато вижда там майка си и своя любим ученици Йоан Богослов. И в лицето на ученика уверява всички човеци да бъдат чеда на неговата майка, а в лицето на своята майка пък там в подножието на кръста дава възможност тя да осигури всички човеци да бъде тяхна майка. Ето още един израз, едно огромно свидетелство на Божията любов и на истинността на Неговите обещания, защото когато говори, че е приготвено царство, в което кани всички, които повярват в Него и следват думите Му, следват заповедите Му, да участват в това Негово царство и то като са наследници Негови в царството Му. Тук, чрез това осиновяване, което прави от страна на Неговата майка към всички човеци, утвърждава, че наистина намерението Му да не направи сънаследници е истинско и всички действия, които Той извършва промислително, са насочени към това. Защото ако с Него имаме обща майка, както е общ небесният ни Отец, то следователно ще имаме дял в Неговото наследие. Но какво значи да бъдем и ние чеда на Света Богородица? Това, разбира се, означава да попадаме в думите на Спасителя, който казва: моя майка, мои братя, мои сродници, мои приятели са всички, които слушат Словото и го изпълняват. Тоест, условието да е действено и спрямо всички нас, дори 2000, пък 3000, ако ще да са годините, след това, което се е случило в Иерусалим, при явяването на Бог като човек в света, всички, които живеят с истинската вяра, като чеда на Църквата Христова, с вярата на светите апостоли, всички, които следват заповедите на Господ Исус Христос и чрез изпълнението им показват и свидетелстват за любовта си към Него, попадат под това благословение, което Господ е дал, да бъде всички чеда на Неговата майка и чрез нейните пък молитви и застъпничество, защото няма майка, която
ако обича чадата си, ще ги оставя да се пръснат, да погинат, да се погубят, но винаги ще се грижи, ще се притичва на помощ, ще прави всичко възможно тези чеда да се спасят и особено ако тези нейни чеда наистина се поблизават, борят се, трудят се неуморно за своето спасение. Ако всичко това можем да кажем, че е част от нашия живот или смисълът, по-скоро не част, но смисълът на нашия живот, то тогава ще имаме вдъхновение да викаме към Света Богородица: радвай се, невесто и невеста. Тогава ще имаме вдъхновение да я молим, да ни помага, да ни избавя от видими и невидими врагове, да ни спасява. Тогава всяка молитва, която всеки ден отправяме към нея, не само, че няма да бъде чута, но тя ще бъде изпреварена от грижата и любовта на Света Богородица, която повече от всички не знае какви са нуждите ни, каква е болката на всеки един от нас, какви са паденията ни, какви са и стремежите ни. И на всички винаги ще бъде готова и ще помага, както до сега. И това нейно присъствие в живота на църквата и на всеки един отделен неин член създава огромното множество на свидетелства живи за това, че нашата вяра е истинска, за това, че ние като православни християни, като православна Христова църква, имаме и радостта на огромната отговорност, като изповядваме и живеем в вярата, преподадена от Спасителя, на Неговите апостоли, а от тях на цялата църква за всички времена. Тогава ще са ни и много необходими, но и ние ще сме много радостни от молитвите на Света Богородица, защото пък ние чрез живота си като православни християни също трябва да даваме нашето свидетелство в този свят. И Господ ни дава ясно указание, като казва, че по кое ще разберат хората от този свят, че Неговите ученици са точно Негови ученици. Ако да Бог казва, имате помежду си. Затова и любовта помежду ни и единението ни като членове на тялото Христово, на църквата Христова, е особено важно и без което не можем да се спасява. Никой не може извън това единство на църквата да се спасява и да мисли, че постига нещо. Ако имаме нещо, което ни отделя, нещо, причина, по която стоим извън живота на църквата, искаме или пък сме вече членове на църквата чрез светото кръщение, то трябва да положим усилия да влезем в благодатния живот на църквата и да участваме в единството, стремейки се чрез прошката, чрез търпението, чрез много други добродетели, наистина да достигнем до най-висшата добродетел, която е любовта, а любовта бива към Бога и към другите човеци. Защото и Христос ни казва, че в заповедта за любовта към Бога, любов, която да е повече от всичко на този свят, повече дори от тази към себе си, както и любовта към ближния, т.е. към другия човек, каквато любов имаме към себе си, това са двете заповеди, в които по същество се съдържа целият Божи закон и които включват в себе си всички останали заповеди. Така че чрез стремежа си да достигнем изпълнение на тези заповеди, ние ще
сме постигнали преди това изпълнението на всички други заповеди. А постигнем ли това да имаме любов помежду си, то тогава ще дадем най-силно и най-ярко свидетелството си за това, че сме ученици Христови, че сме църква Христова в този свят. И тогава ще има възможност чрез нашите дела на светлината, такива каквито особено усърдно трябва да извършват през времето на Великия пост, да се прослави и Небесният наш Отец, защото и Господ ни призовава да блесне светлината ни пред човеците, че като видят добрите ни дела да прославят нашия Небесен Отец. Затова и този хилядолетен път и живот на църквата е изпълнен с множество свидетелства, и което от житията на светите, на който и да отворим и да прочетем едно от житията на множеството свети, вписани в календар за всеки един отделен ден на църквата, ще видим колко свидетелства на тази деятелна, дейна любов към Бога и към ближния, колко примери са ни оставили всички подвижници на вярата. Свидетелства за чистота на вярата, за чистота на църковното съзнание, защото няма светия, който да не е по някакъв начин свързвал живота си с църквата Христова и извън църквата да е просиял в святост. Дори и тези, които в момента на своето обръщане към Христос са осъзнавали истинността на Неговите думи, на Неговото Евангелие, на Неговите действия и присъствие в този свят, не си имали време по друг начин да покажат и да изповядат своята вяра, дори само с това, че са кръстени чрез собственото си страдание и проливане на кръвта си, са приети за мъченици и свидетели на вярата и са включени в календара, в почита към светиите на цялата ни църква. Ние днес какво можем да правим по отношение на нашето свидетелство за вярата си? Както при всички времена, така както и Христос ни казва, че след Него ще се навъдят, ще се появят много лъжи христи, много псевдоучители, много лъжи свидетели, които ще казват: тук е Христос, или там е Христос, тук е Бог, при нас е истината, при вас не е истината. Ще се навърнат много такива, които ще представляват голяма съблазна за множество хора, дори и за верните членове на църква. Много поради някаква своя слабост, недоразбиране, непознаване на вярата си, ще се склонни да ги следват и да отпадат от единството на църквата чрез отпадане или промяна на своята вероизповед и своето колебание между почита и живота в истинския Бог и служението на лъжливи божества и дори по каквато и форма да се предлага тази почит. Защото виждаме различни начини на идолослужение през различните времена. Днес не всички идолослужени са така ясно формулирани, както в древност. Да има храм, да има изтока, да се колят животи, да се принасят жертви и други подобни псевдосвещенодействия, които са свързани с идолопоклонството. Днес идолопоклонството взема други форми, чрез които се биват грабени
вграбнати нашите души и сърца и прилепени към служение на различни идоли, т.е. наши страсти, които стават идоли, защото започваме да им служим. Като, например, парите, чревоугодието, множеството материални придобивки, които стават самоцел или основен смисъл за живота на някои хора и не малко в нашето съвремие. И въобще други такива страстни наши свързаности и привързаности, които чрез това, че ограбват душите ни и ни лишават от свободата, която имаме единствено в Христос, най-ясно може да се разбере, че всъщност това са идоли, на които ние сме се обвързали по собствено желание да служим и чрез това се отклоняваме от живота си в благодатта на истинския живия Бог. Затова трябва да бъдем много внимателни и дните на поста са за това, за да се опитаме да надхлопваме всички тези страсти, тези наши вътрешни врагове, т.е. нашето желание, нашата поход към страсти, към греховните неща, което предизвика страдания в нашата душа, и тези страдания отихват най-лесно, когато задоволим тези наши мечтетки, тази наша поход към греховните увлечения. Но могат да отихнат, когато потърпим и положим усилия, когато се борим с тези страсти и когато, разбира се, след като полагаме усилия и в молитвите се призоваваме Божията помощ, Господ чрез благодата си ни утеши и ни помогне да превъзмогнем греховете и страстите до себе си. Тук се, разбира се, не само плътските грехове, тук са и онези грехове, които са свързани с злобата, омразата и ненавистта, която изпитваме към другите човеци, която най-често се проявява чрез нашата словесна способност. Почваме да осъждаме, да хулим, злословим, клеветим, интригантстваме, какво ли не да правим, когато се изпълнят сърцата ни с пристрастие в недобра посока към някого, а то пък може да е съчетано с пристрастие уж в добра посока, то е плътско пристрастие към друг човек и за сметка на почитанието си към някого да се стремим да унищим и да унищожим другиго. Въобще всички тези неща са предмет на нашата духовна борба. И в нашата духовна борба и в преуспяването в нея всъщност ще се прояви нашето свидетелство за вярата на православни християни в този свят. А духовната борба и разпознаването на греховете и страстите става чрез изучаването на нашата вяра и богословието на църквата в по-голямата дълбочина. Пак не можем без църквата в този наш път. Трябва да познаваме какво ни учи църквата, какво означават Христовите думи и действия на Светото Евангелие, въобще цялото свещено писание. Какъв е смисълът на богослужението? Какъв е смисълът на таинствата и как да се ползваме от благодата в таинствата на църквата, чрез които тази Божия благодат, предназначена за нас човек, ще ни се преподава. Въобще много усилия трябва да полагаме в това постоянно да изследваме вярата си, да изучаваме и да придобиваме по-голяма яснота по отношение и на нашите действия, на нашия живот в вярата ни като православни християни.
институция в този свят, да го кажем, не винаги тази дума звучи добре, но в Църквата Христос е дал властта да се преподава Неговото учение. Думите му са към светите апостоли най-напред: приемете Светия Дух. Идете, научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, и като ги учите да пазят всичко, което съм ви заповядал. Апостолите приеха от Христос и заповедта, но и властта чрез приемането на Светия Дух. Тази власт Господ им даде възможност да преподават в църквата чрез църковната иерархия, чрез ръкоположението и чрез свещенството на църквата. Тоест, най-напред, властта да се преподава Божията благодат на чедата на църквата, на вярващите, които се приобщават към църквата, както и властта да преподават истините на вярата, дадена на свещенството в църквата. Свещенството има своята иерархичност, дяконската, свещеническата и епископската степен. И никой извън свещенството, ако не бъде пълномощен или дадено благословение чрез свещеноначалието и съответния ред, по който това става в църквата, не може само от себе си да учителствува, да получава, да наставлява и да иззема тези функции на духовен наставник и ръководител в живота на църквата и извън благословението на свещеноначалието. Затова и църквата е основният източник на достоверност по отношение на преподаването на Христовото благовестие. Никой извън църквата не може да претендира, че преподава вярно Словото на нашия Господ Исус Христос. И ако някой се опитва да прави това, ние трябва да бъдем много внимателни. И ако го прави и по всичко нещата съответстват на църквата, тогава защо го прави извън църквата? И само това, че се отделя и го прави извън църквата, е достатъчен признак такъв човек да не бъде въобще слушан, следван, да не бъде отдавано значение на това, което говори и преподава. Ние като християни трябва да се научим, че имаме църквата и тя е изворът на нашето знание за вярата. Тя е мястото, в което получаваме в светите тайнства, богослужението на църквата, Божията благодат, с която се спасяваме. Извън църквата не можем да достигнем спасение, извън църквата не можем да бъдем и да участваме в благодатния живот на тялото Христово. А лъжи учителите много пъти, и лъжи свидетелите на Христовото благовестие много пъти използват множество елементи от живота на църквата. Било включително и свещеното писание на църквата е основно към него прибягват, като че ли той е тяхно, като че ли те са го формулирали, те са го написали, те са съставили сборниците на старозаветните книги и сборника на Новия Завет. Не, те са го взели от църквата, защото църквата в своята съборност е определила кои са книгите на Стария, на Новия Завет, кои са четирите евангелия, които трябва да бъдат използвани в делото, в мисията в този свят на църквата, в благовестието на църквата, кои са посланията на апостолите, кои са книгите, чрез които достоверно, гарантирано, истинно ще се преподава
Словото на нашия Господ Исус Христос и няма опасност да бъдат подвеждани вярващите в различни отношения и неверни тълкования и интерпретации на Словото Божие. После някои от тях вземат различни части от молитви по богослужения, палят свещи, разбира се, прикажат с тамян, слагат някоя икона тук да за така привличане на вниманието от страна на вярващите. Но в същото време нямат нищо общо с църквата, нито с Христос, нито пък с благодата на нашия Господ Исус Христос. В тях не действа Светия Дух. Те са в заблуждение, разпространяват заблуждение. Такива има множество и много от тях присвояват името християнска, евангелска, баптистка, каква още не, църкви, също името църква си присвояват, но те са общности, които нямат нищо общо с църквата на нашия Господ Исус Христос, на която ние с вас сме членове. Има други, които нямат дори нищо християнско в името си. Те идват от Близкия или от Далечния изток. Едни се основават на ислямските изповедания, други на буддистските, на индуистите и така нататък. А днес пък в нашето съвремие и още от 20 век насам, може би 19-та, това е също. Има много такива, които изцяло собствено мъдруване предлагат и правят всякакви комбинации между християнство, будизъм, източни, западни учения и най-различни философии. И всъщност църквата отдавна изобличила всички тези неверни учения, техните твърдения и е предупредила за вредата от това, ако някой реши да ги следва. Даже църквата предупреждава, който не му е работа и няма благословение да се занимава с изучаването на тези учения, да бяга надалеч от тях, за да не се подаде по никакъв начин на съблазните. Знаем в нашето общество колко такива са се появявали и продължават да се появяват. През 90-те години са регистрирани близо 200 различни изповедания извън традиционните, които са няколко. На първо място, разбира се, православната църква, която е основополагаща за нашия народ и държавност. Има други по-големи религиозни общности, които съществуват повече време по нашите земи и те се считат за традиционни в известна степен, толкова, че има общности, които в поколение наред са свързани с тези изповедания и в по-голямата си част те се ограничават до конкретни общности по отделни региони. Но има такива, които нямат никаква почва за своето появяване у нас, освен материалната изгода на тези, които са ги регистрирали. И са получили някаква облага от това да им разрешат да действат свободно по нашите земи, сред нашия народ, в нашата държава, като тук са включили много религиозни общности, секти, различни такива изповедания, които в по-голямата част от света са забранени. Например, свидетелите на Йехова, може в цял свят да са забранени, от България са свободно разрешени да присъстват, да
поставят по адреси от врата на врата и да се чудим ние как се отървем от тяхната досадност. И много други такива има, разбира се. Нареквам се всички тези. Имам много, които изцяло с оглед на материални облаги, изцяло с оглед на това да придобиват пари или други материални средства, измислят всякакви фантастични твърдения, превръщат ги в учение, представят ги като медицина, като лечебни методи и в края на краища, разбира се, едни остават излъгани, а други премират достатъчно пари при себе си. Какво ли правят с тях? Нещо, което е придобито с нечестност, с измама, с несправедливост, то не може да не се ползва. И със сигурност тези, които придобиват такива средства за сметка на нещастието и страданието на хората, като ги лъжат, че им помагат, със сигурност тези средства няма да им донесат щастие и радост. Стигам до тези неща, защото чувам тия дни, че в този красив празник, вход Господен в Иерусалим и около дните около този празник, тук в Сандарски се готви едно друго камечни радостно събитие с едно приветствено заглавие "Здравей, здраве", наречено. Един такъв фестивал на всякакви измамни учения и практики, имащи религиозен характер, който фестивал при няколко години беше се появил в Благоевград. И там подадохме ясно своето мнение към общинското ръководство. Не знам дали се съобразиха до край, но поне бяха предупредени, че не е добре да се провежда, защото се дава терен, дава се възможност за изява и за упражняване на измама спрямо множество хора, и то множеството, които са православни християни, наши брати и сестри. Всички сме чеда на църквата на нашия Господ Исус Христос. Апелът ми към всички вас е, ако действително се появи този така наречен фестивал с гръмкото име здраве, направете всичко възможно и вие да не отивате там, но и да убедите и всички ваши близки да стоят надалеч. Там е пълно с христотеника, индуизми, йоги, баячки, религиозници и всякакви други неща, които, разбира се, няма да бъдат по толкова открита форма. Те ще представят някакви методи за преодоляване на проблеми, превъзмогване на стрес, лечение на нелечими заболявания и т.н. все благовидни предтексти, чрез които да се привлече вниманието и да се въвлекат в заблуждение множество хора. Сигурен съм, че тези, които правят това и извършват тези неща, не са толкова убедени в това, което говорят и вършат. Но пък съм сигурен, че са убедени, че ако повече хора ги посетят, ще имат по-голяма материална полза. Нашата цел не е да предотвратим материални щети. Нашата цел, като свещенство на църквата, е да кажем на всички, че това е
лъжи учения, това са лъжи учения, които са в противоречие с нашата християнска православна вяра. И ние като православни християни не трябва да имаме нищо общо с тях. И Святия апостол Павел ни казва: не участвайте в делата на тъмнината, напротив, изобличавайте. Така че ако нещо представя себе си за светлина, а то не идва от Бога, то всъщност това е изправна светлина, която идва от дявола, от врага на нашето спасение, с което той цели да ни въвлече в дълбока заблуда и да ни откъсне от благодата, която на Господ, която ни пази, а извади ни от благодатния покров на Господ и Света Богородица. Няма по-лесна крачка и по-сладка за Него от това да повлече и побуди онези, които са тръгнали и се подвизават за спасението си в църквата. Бог да укрепява всички, да ни даде разум и внимание, за да можем да разпознаваме всички тези чужди на нашата вяра и на нашия живот във вярата неща, които се появяват, те ще се появяват, няма да е нито първото, нито последното, това, което се цели да бъде организирано, но ние да бъдем бдителни, да не участваме и да не се страхуваме да посочим какво представляват тези явления и че място те в нашите православни християнски общности, нови населени места няма. Само ще ви припомня, че в наречението, мисля, че беше на рождествените празници, нещо подобно се опитаха да направят в Петрич, индуистски фестивал беше кръстено там, но беше организирано от сектата на Кришна и ясно беше насочено към вербуването и въвеждането в заблуждение на деца и на ученици. Така че тук трябва да бъдем бдителни, както и към по-възрастните, особено да бъдем внимателни такива. Както и да ги наречем, все са антихристски действия, да не бъдат и съгласни, да не достигат особено до детските души и сърца, защото и ние носим отговорност те да бъдат възпитавани и обучавани в истините на спасителната ни православна вяра и приобщавани към благодатния живот на църквата. Света Богородица да помага да преодолеем всичко това. Амин.